снимаме с Гордан. Да. И той ще рита. Гледайте само какъв удар за страна на Гордан. Абонирайте се, слагайте лайк. Гледайте. Аз снимай. Ти снимай. Хора, оператора снима. Гледайте само какъв шут. Абонирайте се, оставете лайк. И Нещо си. ще стропиме. И аплодисменти. И добър. Абонирайте се за канала ми просто. Дай да стигнем 100 000 абоната. Гордан в тази страна беше малко тъп, но нищо не стана, хора. Така че просто, хора, слагайте, праскайте лайка. Това трябваше да го снимаш. Как?